Настанете се удобно и се наслаждавайте. Но преди да започнем, моля харесай, последвай канала ми и сподели. Благодаря за подкрепата. И така да започваме. Здравейте и добре дошли! Днес се гмуркаме право в сърцето на Python, за да разгледаме неговите най-основни фундаментални типове данни. Представете си ги като атомите, от които се изграждат всички сложни програми. Пригответе се за едно бързо и, надявам се, забавно пътешествие в ядрото на езика. И така влизаме в един нов дигитален свят. А за да не се изгубим, имаме водач. Този симпатичен киберпънк панда, който знае всички тайни кътчета на Python. Нека го последваме, за да видим какво ще ни разкрие. Добре, нека се потопим в темата. Първата ни спирка е една от най-големите, така да се каже, магии на Python. Става въпрос за неговата невероятна способност да разбира с какви данни работи, без да му се казва изрично. Това е неговото динамично ядро. Ето го и официалното обяснение. Нарича се динамично типизиране. Значи, в други езици, да речем Java или C++, трябва предварително да се декларира: ей, това тук ще бъде число или това ще бъде текст. Python обаче е доста по-гъвкав. Той просто поглежда стойността и сам си прави изводите. И ето един перфектен пример за това. Когато се напише x равно на 10, Python веднага разбира, че променливата x съдържа цяло число, или int, както се нарича. Няма нужда от допълнителни декларации, няма сложен синтаксис. Точно това прави кода много по-чист и бърз за писане. И тук се крие една от суперсилите на Python. Позволява светкавично създаване на прототипи. Може да се тестват идеи почти мигновенно, без да се губи време в дефиниции. Просто и ефективно. Разбира се, всеки добре организиран свят си има правила. В програмирането тези правила помагат на всички да говорят на един и същи език и да си разбират кода взаимно. Нека разгледаме етикета, който всеки добър Python програмист спазва. Това са основните стилове за именуване. Когато създаваме променливи, използваме snake case, думи с малки букви, които са разделени с долна черта. За константи, т.е. стойности, които не бива да се променят, всичко е с главни букви. Класовете, които са като чертежи за обекти, пък започват всяка дума с главна буква. А тези долни черти в началото, те са като сигнал за другите програмисти. Внимание, това е за вътрешна употреба, не го пипай директно. Освен имената, коментарите са абсолютно ключови, за да бъде кодът разбираем. Имаме два основни вида. Бързите бележки с символа DS са като лепящи листчета в книга. Кратки, ясни и обясняват само конкретен ред. От друга страна, така наречените docstrings с стройните кавички, те са като официалната документация, вградена директно в кода. С тях се обяснява какво прави цяла функция или клас. И това е златният принцип. Наистина няма никакъв смисъл да се пише коментар, който казва «Присвояваме 10 на X». Това е очевидно от самият код. Важният коментар обяснява защо на X се присвоява точно 10. Каква е бизнес логиката или намерението за това действие. Точно това помага в дългосрочен план. Добре, след като усвоихме правилата на етикета, е време да влезем в първия голям квартал от нашия дигитален град, а именно светът на числата. В Python има няколко различни вида, всеки със своето специално предназначение. Това са трите основни семейства. Целите числа или integers са основата, всяк броим предмети и години потребители. Десетичните или floats ни дават прецизност за цени, температури, всякакви измервания. А комплексните са един по-специализиран инструмент, който се използва най-вече в научни изчисления и инженерство. Нека ги съпоставим директно. Целите числа могат да бъдат огромни, наистина огромни, буквално ограничени само от паметта на компютъра. Десетичните числа, от друга страна, са много прецизни, но трябва да се има нещо предвид. Заради начина, по който се представят в компютърната памет, понякога, много рядко, могат да доведат до минимални неточности при закръгляне. Това е нещо, за което трябва да се внимава при финансови изчисления, например.
И накрая комплексните числа. Ако човек не се занимава с математически анализ или електроинженерство, може и да не ги срещне често. Те са съставени от две части – реална и имагинерна. Важното е, че Python ги поддържа напълно, което го прави много мощен инструмент за научните среди. Разбира се, с числата можем да извършваме и операции. Първите три са ясни на всички – събиране, изваждане, умножение. Но сега става интересно. Една наклонена черта, слеш, дава точен резултат, който винаги е десетично число. Две наклонени черти, слеш, извършват целочислено деление, т.е. казват ни колко цели пъти числото 3 се събира в 10. Процентът, парцент, пък ни дава остатъка от това деление, а двете звездички, стар, са за степенуване. Окей, напускаме квартала на числата и се отправяме към контролната кула на нашия град – портите на логиката. Тук всичко се свежда до два прости избора – да или не, вярно или невярно. Това е абсолютната основа на всяко решение, което една програма взима. В Python тези две състояния се наричат булеви стойности – true и false. Много е важно да се запомни, че се пишат с главна първа буква. Те са отговорът на всеки въпрос, който изисква да или не, влязъл ли е потребителят, празна ли е кошницата. И въз основа на тези отговори кодът решава какво да прави по-нататък. А ето и един забавен факт. Под своята логическа маска, true и false, всъщност са числа. True е просто друго име за едно, а false е друго име за нула. Може да се пробва. Ако в Python се събере true с едно, резултатът ще бъде 2. Това не е практика, на която трябва да се разчита често, но брилянтно илюстрира колко навързани са различните типове данни в Python. Тези стойности се комбинират с логически оператори. AND е като строг пазач, изисква и двете условия да са верни, за да пусне true. OR е по-либерален, стига му само едно от условията да е вярно, а NOT е просто инвертор, превръща true в false и обратното. Време е за малко практика. Хайде да видим как работи всичко това заедно, какъв ще бъде крайният резултат от този логически израз. Може да спрете за момент и да опитате да го решите, преди да продължим към отговора. Добре, нека го решим заедно. Винаги започваме от най-вътрешните скоби. Not false става true. Сега изразът изглежда така. True and true. Or false. Следващата стъпка е true and true, което разбира се е true. Накрая остава true or false. Тъй като or се нуждае само от една вярна стойност, крайният резултат е true. Отлично! И с това нашата кратка обиколка приключва. Вече разполагаме с основните градивни елементи на Python. Динамичното типизиране, правилата за добър стил, различните видове числа и, разбира се, логическите оператори. Това е основата, върху която се гради абсолютно всичко останало. Така че, ключовият въпрос остава. Сега, след като познаваме атомите на този дигитален свят, какво можем да построим с тях? Възможностите са буквално безкрайни, от прости калкулатори до сложни системи, които взимат решения. Първата стъпка е направена. Каква ще бъде следващата? Ако видеото ви е харесало, моля харесайте, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за канала ми. Довиждане и до нови срещи!